Акцентът на проекта е провеждането на обучения и дигитализиране на културното наследство, съхранявано в малки читалищни и църковни библиотеки. Така ще се създаде възможност за една, да кажем, децентрализация на дигитализирането и възможност да се съхранят и запазят малки колекции, които обаче са доста ценни. Регионалната народна библиотека във Велико Търново има оборудван дигитален център, чрез който се осъществява цифровизацията на специализирани колекции и на други библиотеки в региона. Много ценни колекции обаче се намират в малки библиотеки, които не могат да пренесат книжовното си наследство, а чрез този проект колекциите им ще могат да бъдат дигитализирани на място. Ще приложим точно такива дейности, свързани с мобилната цифровизация, ще обучим специалистите как да работят по места и да могат да се опазят тези колекции, преди всичко в църковни и манастирски библиотеки. Проектът Моби Дик е финансиран по програма Еразъм Плюс. По време на срещата във Велико Търново ще бъдат подписани партньорските споразумения и ще се обсъдят финансовите въпроси и правилата за отчетност на отпуснатите безвъзмездно средства. Проектът отваря големи възможности за опазване на културното наследство не само в България, но и във всяка една страна по света. Такива достъпни мобилни устройства са успешно въведени в университета в австрийския град Грац.